18 години, само преди един месец. Едно също изключително талантливо момиче попаднала в ръцете на Константин Миланов, след като началото на нейната кариера премина при Силвия Киневска. Така че също се надяваме преминала по този път и вече в ръцете на един изявен специалист да видим скоро от нея още по-голямо развитие. На 16 години Рая Димитрова с 17,85. Преди Рая. 4 за днес. Направи личен рекорд в сериите. Ето я Рая Димитрова с 17,85, състезателката на клуб Свети Георги, полуфиналистка на Европейско първенство, и това е страхотната новина за нея. Вендия Маури отличен старт за Рая. Мия Ойт с чудесно представяне. Мия Ойт и както се очакваше, французойката